Здравейте, гледате лице в лице. Ако искате, оценете, одобрявате ли поставянето на вятърни централи в Черно море. Знаете как да гласувате. Питаме ви това, защото първият ми гост днес е бивши енергиен министр в кабинета Петков, Александър Николов. И с него ще обсъдим и тази тема. Здравейте, господин Николов. Здравейте. Ще говорим за това наистина, но всъщност първият ми въпрос е, защо се случва така, че ние сме вносители на ток и то голям вносител на ток. Ето за януари месец данните рекорден внос на ток 40% спад при тецовете и 200% ръст при соларите. Защо се стигна до там? А, съвсем нормално е. Всъщност, ние не внасяме ток от вчера или от януари. България започна да внася ток от май месец 2023 година. И то в а, доста сериозни обеми. Защо се стигна до там? Защото е, Румъния и Гърция много успешно успяха да освоят средствата по план за възстановяване на устойчивост и частично по фонд за справедлив преход в Гърция инвестираха много агресивно в електроразпределителните системи и мощности и защото съответно цените им на производство на електроенергия паднаха драстично. За какво са инвестирали? В какво са инвестирали сферите по, по плана? И в производство, и в а, виртуализация и рехабилитация на мрежите си и общо взето в всички необходими стъпки, за да направят а, производство на електроенергия защитно. Тоест спино. не са строили нови някакви мощности? Строиха. Строиха Доста. Какво? В Румъния основно вятър и частично а, соларни мощности, в Гърция основно проекти свързани с слънце. Следователно, техният ток е по-ефтин, защото имат нови мощности и рехабилитирани стари. Да. Така ли? И ние откъде внасяме ток? Основно от Гърция и от Румъния. Зависи от това. Той е по-ефтин от кой ток? От нашия. От този най-ецко едва ли. На, нашия микс не е само АЕЦ и като АЕЦ и защото АЕЦ Козлодой произвежда 2 гигавата. Тоест, .е. за съжаление, безхаберието при най-вече при решенията свързани с а, Маришкия басейн, начина на работа там, в последните така, години и половина, а, липсата на каквато и да е стратегическа визия за това какво се случва с въглишните централи, не само с държавната и с така наречените американски, води до това нещо. И натиска към България ще става все по-сериозен, защото. Натиск за какво? Да, да става по-ефективна системата. А, защото първо, а, успоредно с рецесията в Европа, това означава, че базовите мощности ще, ще бъдат консумирани много по-малко, съответно цената ще пада драстично. Проблемът в България какъв е? А, когато няма достатъчно експертен потенциал, след това тичаме след проблемите, които почват да горят. Ето, например, сега ще ви кажа, че шансът в следващите няколко месеца на Айцко Зодои да му се наложи да продава на отрицателни цени е много висок. Разяснете, какво значи това? Поради няколко промени, които се направиха... Само регулаторно... ще помоля за тишина в студиото, колегите отзад. Благодаря. Поради няколко промени, които се направиха в регулаторната част и услуги, които изпълнява системния оператор, и поради това, че и соларните мощности продължават да се увеличават, което няма нищо лошо. Всеки, който може да направи производството или консумация, по-ефективно трябва да го направи. Но всички тези причини в едно сърце ще доведат до това, че ще има часове в деня, особено късна пролет и в началото на лятото, в които ще има отрицателни цени. Поради това Тоест, че... произвеждаме всеки един производител, който не може да спре електроенергията да влиза в системата, ще трябва и ако не е, Ще включил... го продава на безценица Точно или на така... по-евтин, отколкото струва самото производство, Точно така. ако това, не е сключил дългосрочен договор с съответния консуматор. Проблемът в случая е, че доколкото знам, м начинът по който се управляват тези дългосрочни договори в момента в нашата система не е особено ефективен. А, така че това ще доведе до интересна финансова ситуация в аецко Злодои и трудно планиране в следващите няколко месеца. И това е един от малкото проблеми, които предстоят. Всъщност, към момента има доста неща, които стават така мимоходом леко скрити. Кои са другите скрити неща? Само да изясним за Айцко Злодой. Казвате този проблем ще дойде, защото нямаме дългосрочни договори, така ли? Един от проблемите поне. Това е един от проблемите и той е аналогичен проблем с същия, който <същи> <същи> в средата на предходната година работата на ТЕС-2 се реши с една странна заповед, която скъпи тока за домакинствата. И това също беше забравено. Коя заповед имате предвид? Да се включат въглишните централи в така наречения микс за домакинството. Тоест домакинството да консумират ток, който е произведен от въглишни централи. В същото време тези а, спада при тецовете е 200%. А, е 40%. 40%, 40% да, да. А, но те остават в микса с домакинството. Тоест, <къх> защо се наложи това назад времето? Защо? Защо? Защото по времето на служебния кабинет никой не се сетя да сключи дългосрочни договори, които да обслужват тези две. А сега, понеже никой не предвиди драстичния спад на цената на електроенергия, това може ли да се предвиди? Извинайте. Естествено, когато Германия навлиза в рецесия когато основният консуматор в Европа е Германия, очевидно какво ще случи с свързаните пазари. И когато консумацията намалява, предлагането, т.е. производството на електроенергия се увеличава драстично, защото се вижда и всички зелени мощности как растат, е очевидно, че цената ще пада. Когато цената пада ако не си застраховаш продажбата, това означава, че в един момент ще трябва да продаш ли на нулевата, най-близкото нулева, или не дай боже отрицателно. За съжаление, според мен и според прогнозата, много от а, търговските дружества, които са изпратили съответните писма, уведомителни сигнали към а, съответните органи, това е неминуемо, близко да неминуемо. Бе. Добре, казвате една от грешките е включването на, а, а, включването на ток от въглишните централи в микса. Да. А какво щяхме да правим ток от въглишните централи, когато хората протестират и искат да си запазят работата? Така, Къде щяхме да го продаваме? Това е толкова съвсем, скъп. Хората съвсем основателно протестират. Проблемът на хората назад в времето беше, че никой не беше седнал честно на тях да им каже какви са плановете в рамките на една година, три години, на пет години, на десет години. А има ли такива Проблема планове? имали ]то... има ли планове за да им го кажа? В момента не мога да кажа, тъй като не отговарям за системата. А шко... когато бяхте министър, имаше ли планове? Да, имаше планове да и с тец и с ТЕЦ-3, т.е. така наречените американски централи, и с ТЕЦ-2, комбиниране на четвърте систематични дружества, т.е. Минимарицисток Марици ТЕЦ-2, Контур Глобал, който е собственост на ККР и AES, да седнат на една маса и за първ път от много години назад времето бяха на една маса, да се изготви инвестиционна програма, която да включва или улавяне на въглероден диоксид, съответно намаляване на емисията, съответно намаляване на събестоеността, защото в Маришкия басейн има огромни инвестиции, има огромни ресурси, включително и мрежа разпределителна, която строя няколко милиарди и така нататък. И те са оставени абсолютно да, да се разрушават към момента. Хайде, а, с тези а, а, с Само секунда, бълзи, да довърша какво да. да довърша да ви да кажа. А, много други компании, много по-малки, десетки, стотици пъти по-малки работят върху подобни проекти за това как се улавя въглероден диоксид, за да може, включително и индустриални компании, за да може да се намалят себестоеността на тяхното производство. Как е възможно подобни компании да внедряват такива технологии, а в целият Маришки басейн, в който има инвестиции за няколко десетки милиарда, никой да не върви в тази посока. Защо? А, защо през последната година и половина постоянно се говори, че там е скъпо и мръсно? Ако, ако се направи този проект, нито ще е толкова скъпо, нито ще е мръсно. И този проект ще запази работата на хората, които са в Мариците. И ще имаме а, ток на прилични цени. Така ли можем да го общим? Възможно е, особено на фона на това, че а, технологията, която е необходима, се развива със скорост, която отвъд нали, разбирането на нас, като хора, които живеем в сега, в настоящето. Тоест, съвсем скоро подобни технологични решения ще са приложими. И това е доказано вече в България. Има една компания, целенасочено не споменавам имена, за да не правя реклама, която е много напреднала в тази фаза която ще улавя вредните емисии. Да. Това ще направи. Добре. А... Друго нещо. Когато а, така, по време на служебния кабинет си изговореха доста глупости, но една от грандиозните беше как ще предоговарят намаляването на емисии и така нататък. Някой да се беше потрудил да погледне а, колко всъщност са въглеродните емисии на глава от населението в България защото бяхме подготвили подобни доклади. България е една от ефективните държави, защото всъщност проблема с въглеродните емисии идва от консумацията. т.е. колко хора има, къде, как функционира индустрията и така нататък. Всички тези неща не са вдигани на Европейската комисия, но време си мина, всъщност нищо не е предоговорено, а централите спират да работят. Протестите на така речените, на мината индустрия на хората, всъщност се случиха в един много странен период. Ноември месец. А сега, когато в Мини и Исток се стигна пак до ситуация, в която всъщност няма пари за плати, до няколко месеца. Да, до няколко месеца най-вероятно и тези две ще изпадне в подобна ситуация. Аз не чувам нищо по въпрос. Тоест, доколко всъщност тези протести бяха необходими тогава, доколко сега някой следи финансовото състояние на дружеството. Когато едно производство спадне с 40%, има фиксирани разходи под него, какво се случва с, с това производство и с това дружество? Какво ще стане с тези хора нали, там? А, а тази тенденция, която е регистрирана на януари с пада от 40%, очаквате ли да продължи и през февруари, март? Естествено. Докато няма, докато няма технологично... И хората, какво не работят или поддържат някакви. Не работят. Не работят. Работват, работят оцеляването. В смисъл самите централи че те реализират достатъчно високи загуби. Добре, до а какво ще се случи с американската централа, тъй като договора, в който ние им изкупувахме всичко най-общо казано там на цени, които държавата е определила и са се договорили, изтече. Те какво ще правят американската централа? Това е чисто корпоративно решение. Но споредпен... Вероятно, но вашето очакване и прогноза. Моето очакване, всъщност моята надежда е, че искрено се надявам някой да събере на масата отново четърте стратегически компании в региона, поне четърте, защото потенциално може да, има, може да има и други печеливши в кавички, т.е. други компании, които да се включат в тази трансформация и Маришки басейн да има ясна програма как се трансформира. Т.е. очаквате само обединението да бъде а някакво спасение за тези централи. Много по-различно. Обща програма, общи неща. Много по-различно, защото има три юридически лица, естествено четири, две от тях са под държавен контрол, две са частни. Колкото по- по-голям и по-широк кръг има от компании, които могат да свършат тази работа, толкова по-лесно ще се свърши тази работа. И тя е полезна както за самите корпоративни и административни лица, така и за населението. Защото а, независимо как се нарича, дали е въглище или някакъв друг ресурс, това е локален ресурс. Ако говорим за независимост и за енергия, независимост, трябва да се използва локален ресурс. И по-добре е да съществуват, макар и преку, а, а, така с нова конструкция, с нова идея и с нова работа, в съдружие с другите. Проблема на въглищата не са, че са въглища. Проблема, дори според Европейската комисия, са, че цапат. Когато се направи технологично решение за да не цапат, всичко... И спрем да плащаме да тези огромни квоти. Точно така. Или, или тези квоти... Бъдат, ще бъде приемлив. Точно да приемлив така. Или тези квоти да бъдат намалени. Защото 2021 година в първата преработка на план за възстановяване на имаше идея трансформацията да се случва плавно. Тоест да мине естествено през природен газ, защото както видяхте, цената на природния газ падна драстично, въпреки, че това не въжи за Българ Газ. По ред други причини е, и по начин на организиране на така начините прозрачни търгове при тях, да можеше да се направи мръжкия басейн да започне да работи по съвсем различен начин, да се дадат там зелени технологии, да бъдат изградени вече. Разбраха, защо? Няма, и, има съпротива, няма желание, няма компетентност или какво? За... Кратък отговор, искам още два-три за... въпроса. По защото тарини, година да. и половина, а, докато беше а, и, въп... и по време на правителството на чет... четвърната коалиция, Uh, сектор на енергетика се използва за политическа дъвка, защото след това имаше 10 месеца брутално безвремие, особено относно начин на освояване на средства от Европейския съюз. И защото след това, странно за мен, нямаше нито ревизия на сектора, нито страт стратегически идеи. Сегашното се правителство не е направило ревизия на сектора. Ами аз не съм чул. Аз не да съм изл... чул. Някой да излезе и да каже. И ви вас, така. Състо... Състоянието на сектора беше такова, ние направихме това. Текущия ефект е такъв. Аз подобен анализ. Не съм видял. И ще питаме. Сега, пак, ако може, с най кратки отговор, ако може дори с да или не, а, професор Кашчев тук в студиото преди няколко дни каза, че двата бъдещи блока на айцко злодуй, ако са по технологията, както е зададено, IP1000, Westinghouse, ще струват 35 милиарда долара. Това ли е очакването ви? Как ги е сметнал? Не знам. В смисъл... Без, а аз уважавам знанията на професор Кашчев, особено за някои неща, които е направил и в Азия с японски компании, но хвърлянето на цифри във въздуха, особено за проект, който е с изпълнение 6-7 години, е смешно. Висока или ниска е цената, според вас, която посочва Когато Когато поне има проект на това как ще бъдат изградени, когато се направи поне първична оценка, когато се входират предложенията на компанията, които ще го изпълнят, тогава може да има оценка, която пак ще е с 10 до 20% отклонение, най-малкото заради инфлационни процеси. И все пак, по-висока или по-низка ще бъде цената? Даването на прогнозата е без да е... Но не изключвате да бъдат, примерно, 35 милиарда а не изключвам да бъдат и 15, и 50 милиарда. Така... Разбрах. А какво е отношението ви към а, идеята да се поставят перки в Черно море? И... Безмислено към момента. Защо? Най-кратки отговор. Най-малкото, защото се вижда току-що какво се случва с енергийния микс и с цената. Мощностите около нас и скоростта, с която инвестираха Румъния и Гърция по 3 милиарда успоредно всяка година евро и липсата на планируема а, консумация плюс балансиране е това, което трябва да се направи. Вместо да обясняват постоянно за перки в Черно море или където е, някой да се беше поинтересувал какво се случи с рехабилитацията на Чаира. С най-голямата батерия, която... Аз питам, питам и се казват, бе, прави се, прави се. Прави се, добре. А вие какво, какво мислите? Ами, че... Че не От... да се прави. А, системата има проблем с балансиране, тоест когато произвеждат производителите, трябва да има кой да консумира, т.е. да съхрани тази енергия и след това да се отдаде в часовете, които трябва. Най-голямото съоръжение, най-критичното съоръжение към момента е Чейра. И според вас той не се прави? Според мен НЕК е дружеството, което се управлява, слава богу, към момента по възможно най-прозрачния корпоративен начин след някои промени, които бяха направени назад времето, но а, има нужда от тежка политическа подкрепа за това Специално тази мощност да бъде рехабилитирана, за това да се направи преглед на други подобни мощности, защото при излизане от кабинета ние направихме а, тогава нещо, което ни отне страшно много натиски време. А, разрешението е стъпка напред за язовир-яданица. Направи се преглед и на какво е правено назад относно Тъкът горнарда и... и така нататък. И от там нататък Нищо. Сега ще помоля колегите, ако имаме резултат вече от гласуването на тези зрители, които пожелаха да оценят одобрението си за поставянето на вятърни централи в Черно море. Много странно, 54% не одобряват, но има и висока степен на одобрение, и 43% е последен въпрос. Нормално. Искам да ви задам. А, имаше една комисия, нали, знаете, в парламент е едно нещо, за да го забравим, се създава комисия. Имаше една комисия, която трябваше да разследва договор с боташ, включително, и с тези договори за газ, които и вие сключвахте. А по принцип те имат едномесечен срок. Тя е създадена на декември месец. До тук никой нищо не разбра какво се случва с Боташ. Но, вашето, вас викал ли вие някой, разпитвал ли вие за договорите с газ или въобще нещо случва ли се в тези комисии, които трябва да покажат цялата истина, че сега чакам и за така наречения нотариус? Аз от 2 февруари 2020. Трета година, ако не се лъжа вече. Да, година и повече вече мина. Чакам някой да ме викне по това нещо, което беше казано на мен, че съм привлечен като обвиняем. А нямате ли документ, че сте? Аз имам едно лище с нещо много странно написано от българските органи, като след това заведох гражданско дело с контратези. Като решението на съда е публично по гражданското ми дело. И то е? Но то е, че всичките тези, които бяха хвърлени в публичното пространство, са лъжи и човек, който си позволяваше най-много да ги говори, за мен е лъжец. Това Ой, го да. казва съда. Моето гражданско дело беше срещу служебния министр. А, а сега, Да. Сега, а, ако следствието и прокуратурата имат проблем да прочитат мотивите по делото или да прочитат материалите, които аз съм вкарал, нека кажат, аз ще им ги занеса лично. А как е забравено споразумението с Боташ? Забравено е много удобно, Yeah, Защото... Аз мисля, че и с Те, се... Те имат срок и не го изпълняват. Не, не имат срок. Нищо не Добрата новина е, когато става когато въпрос за пари, по други регулации, по, по европейски надвички. механизми, трябва да се пазят документи 10 плюс 1 години. Сега, ако стане ясно какво реално се е случило с Боташ и с още някои договора, които са по времето на абсолютно същото ръководство, което работи ефективно и до ден днешен в Българгаз, ще стане ясно защо е такова финансово отстояние на Българгаз и защо всъщност е се публикува. Той е фактически фалит по мнение на аудитора. Обаче, ако дружеството от шапката на Борски енергиен холдинг обяви фалит, какво се случва с облигациите на Борски енергиен холдинг? Кой ще плаща, евентуално, ако се наложи кредитите да станат незабавно изискуеми? И така нататък. Нещата, а, ако някой имаше смелост да ги каже такива, каквито са към момента, Щяха да излезат и да изглеждат доста плашещо за хората. Проблемът е, че когато се заедни се не плащат от крайния потребител. Крайния потребител сме всички ние. И я плащаме всеки ден цената. Защото всеки ден консумираме ресурси, които са по-висока цена. Заради некомпетентност или злонамереност. Благодаря ви за разговора. А след рекламите ще говорим с доцент Мартин Иванов, автор на книгата Бившите хора на концлагер на България. Разказ за репресиите по време на комунизма и как травмите от тогава определят поведението ни днес.